Добър ден на всички колеги. Показвам разсад наше производство за една от нашите оранжери. Сорта е Хъни Лили. Предпочитан от нас сорт. Растенията са пикирани в тарелки от 32 гнезда. Тук вижте как изглеждат. Тук имат добре изразени бутони. Силно развита коренова система. Какво е много важно да направите с вашите разсади преди да ги засеете в оранжерията? Предварително сме разтворили в една вана с вода 1 грам проплан на литър вода плюс 2 грама тор на фосфорна основа. Като тора, който ние ползваме е 12-36-12. 12 азот, 36 фосфор и 12 калий. Третираме последния начин. Взимате тарелката и я потапяте в ваната, където предварително сте разтворили препаратите. Защо е много важно да се направи това? По този начин предпазвате разсада от сечене, от фузариум и от много други болести. И същевременно правите първо торене.